Ти дюк, бе! Па какво му беше има? Ще го правя после. А, после ще го правя. А, да, идем на това сам я. Чекаме какво е. Това си майка да се останава, да е малко му да се останава. Това си майка да. Чаргите първа после. Бъбръците ви късвате болезни. Чека да се заврата да видите бъбръците. Не, първо коремо. Коремо, коремо. Има, има пистол отпред. Няма пистол. Препиши му за бъбръците тук едно. Какво? Лекарство. Струптаници. Като го изпиеш еднаш, да не повтараш. Не, сори, добре. А млад корем. Гледай го за коремо. Коремо, шо ти го гледа? Боли ли те коремо? И едно за глисти препиши. А. Пиши му дами за корем. Повече пари трябва. Добре. Той го впрегнеш, ще оре. Ще оре се опреш. Така между моя нова. Под надзор. И сега под надзор. Пали си под надзор. Да не си трудна. А, брат, по спушка ме взема, а спушка ме водят. Е, ми шо да ти правя, така си да си бива. Какво да ти правя? Какво да ти правя? Или сте закасали за трва, бе? Абе, не, бе, бе. Пощава вече да си да бъде. Нема да имаш лека. Какво ти имаш, като само по кръч ми одиш? Еми, що да правя? Тойта нема да адам. Нема да адам. Нема да адам, брат. От кой Балкан си е пръщал? Я съм от Враца. От Враца? От Враца иди ми ни. Пускай, мама, му девата. Не, не. Слушай ме. Не, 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 не. Слушай ме са. Слушай ме, ти не мой. Мечката, ти не можеш и не правиш нищо. Мечки не правиш. Свали на морнико, искам да ми изеде тази мечка. Нема защо да сме вече. Чисто, чисто ти изеде. Даме яде. Мионаци ти изедаме, я после гади. Слушаме се. Ай, давай! Даринка! Ван! Ай, дедо! Ай, дедо! Чекай, дедо! Боле, боле, боле! А, пиши ми в нос! Дедо! Дедо! Не, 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 не,